За психическото здраве ще говорим следващите минути. Оказва се, че всяка втора жена в света е получавала паник атака. Всеки трети мъж, забележете, е с депресия. Всичко за паническата атака, какво представлява това състояние, от какво се отключва и как можем да се справим и да си помогнем сами. Доктор Димитър Тенчев е в студиото. Надявам се с полезни и важни отговори за хората, които, както се оказа, не са никак малко. Какви са основно симптомите на паническата атака и какво я отключва, доктор Тенчев? Паническата атака или паническото разстройство е синдромокомплекс, т.е. то е комбинация от 4 или повече симптома, които може да са разнообразни, но най-често срещаните симптоми са усещане за задух, сърцебиене, може да е така транзиторно повишаване на артериалното налягане, което знае се като кръвно налягане, изпотяване, усещане за страх, за и какво може да си помисли човек в такъв момент? Получавам инфаркт, например. Най-често е това. Получавам инфаркт. Това е паническа атака. А когато има повторение на паническите атаки, те вече се утвърдят като механизъм, който се случва при даден човек. Тогава говорим за паническо разстройство, така че тогава може да имат усещането, много мои пациенти са ми казали, че имат усещането, че ще поудеят. Но независимо каква е комбинацията от симптомите, те са вегетативни симптоми. Значи може дори да е напоследък много се бърка с някакви нарушения на вестибуларния апарат. Може да е така наречената нервно-вегетативна вестибулопатия, при която има замайване, усещане, че залиташ, усещане, че вижда света като през мъгла. Това е също разновидност на паническите разстройства, но независимо за какви симптоми става дума, общото между тях е паника, стигаща до ужас. Оттам идва и самото наименование. Човек мисли, че или ще умре, или че ще поудее. Добрата новина е, че нито едно от тези две неща няма да се случи. Дори човек да има стотици панически атаки, защото има такива. Колко дълго продължава една паническа атака и какво ни вади от нея? Как може да си помогнем когато изпитаме тези симптоми? Пак е различно. Реално при паническите атаки се изръсва много голямо количество адреналин. Живота на полуразпад на адреналина, това го казвам винаги на мои пациенти, е около 15 минути. Така че ако човек успее да не се паникьоса и да запази спокойствие за около 15 минути максимум, една паническа атака може да премине. Въпросът е, ако се отделят още и още кванти адреналин, че тя може да се повтаря във времето. Така че изключително важно е да има... Какво може да се опитаме да направим? Да си кажем, наред съм, всичко е окей, ще ми мине, да дишаме по-дълбоко или колкото повече си казваме наред съм, колкото повече се опитваме позитивно да мислиме, се получава закона за обратния ефект, защото ние насочваме вниманието си без да искаме към симптомите. Аз съм забелязал, че колкото повече насочваме вниманието си към това как се чувстваме, толкова по-лесно се появява паническата атака. Какво имате предвид тогава, след като вече си в такава, за да не изпадаш в паника? Аз съм фен по принцип на преживелищната терапия. Нещата, които правим в кабинета ми са интензивно дишане, хипноза и там вече се задават съответни упражнения, които се правят между паническите атаки, което ги прави много по-леки. Но най-добрият, ако не знаят хората, които са с този проблем, за мен то е състояние, не е диагноза. Ако има време, ще поговорим защо това е така. Най-добре е да могат да отклонят вниманието си, а не да се борят с проблема или да си казват, че нищо няма. С някаква обичайна дейност, ако са даже е имало случаи хора, които само с отклоняне на вниманието са приучени, научени значително да намаляват, да редуцират както продължителността, така и тежестта, така и честотата на паническите атаки. Какво отключва тези състояния? Генерализирана тревожност. Тя стои зад тях. Ако трябва да видим какъв е механизма за възникването им, защото много често се бърка, че това е липса на серотонин, че не се знае каква е причината. Генерализираната тревожност се причинява от добър живот в кавички. Ако имаме непрекъснат дразнител в работата, в къщи, в живота си, ако непрекъснато сме потискани или сме под стрес, ние изпитваме непрекъснато тревожност, която когато достигне един праг на пречупване, започва да се проявява под формата на тези симптоми. Но тези симптоми се опитват да изчерпат тревожността, така че това е горе-долу като фебрилните състояния или температурата при инфекция. Паническите разстройства се опитват да самоизлекуват
организма, човека, психиката, те не са толкова проблем, колкото състояние. Добре, вие изборихте няколко симптома на паническите атаки. Пак се съмнявам, че трудно бихме ги различили, ние, които сме не специалисти. Задух, сърцебиене и изпотяване. Които се случват обаче доста изненадващо и доста драматично. Какво значи изненадващо? Ами може, както да кажем, се возиш в трамвая, да го получиш, или влизаш в някакъв хипермаркет. Много често агорафобията, големите пространства може да отключат такова състояние. Изведнъж чувстваш, че ще припаднеш, че сърцето ти ще едва ли не ще се пръсне и чувстваш липса на въздух, обхващате невероятна паника, ледена пот. Няма как да се сбърка. Това не е просто... и излизаш навън. Това ли е... Не, дори да излезеш навън, не е задължително, че се случи. За мен най-добрият механизъм е наистина, има някои дихателни практики, има някои упражнения, които давам по време на сеансите по хипноза. Най-важното е да се редуцира генерализираната тревожност, която стои зад този симптом. И как помага Защото хипнозата? ако се дадат медикаменти, както често го лекуват психиатрите, само се потиска симптома, но по никакъв начин не се лекува състоянието. Как помага хипнозата на това състояние и до какво стигат самите На първо пациенти? място, хипнозата е едно много приятно релаксиращо състояние, в което се намалява нивото на стрес. На първо място тя може да се разгледа като прогресивна релаксация, която изчерпва тревожността. На второ място налагат се нови модели на световъзприятие, на мислене, на чувстване. Преподрежда се ценностната система на човек. Това става постепенно, предполагам. Понякога става доста бързо, понякога се изискват повече сеанса, примерно, са Различно е. Приблизително Не е екзактно да се каже. Защото ако кажа 5 сеанса, някой ще каже защо не стана за 5. Това не е математика. Как Психиката е нещо, което не подлежи на прогностика. Как усеща този, който е подлаган на хипноза, промяната? В какво се изразява тя? Много хора може би се страхуват от хипнозата, защото не знаят какво е. Ами, добре да се запознаят. Има много сайтове и вече много е написано по въпроса. Когато започнах да се занимавам с това професионално преди 10 години, наистина не се знаеше, но за 10 години смятам, че доста популяризирахме метода. Сайтовете човек никога не знае на кого точно ще попадне. Има риск. Има сайтове за специалисти, освен това най-важното нещо е човек да по някакъв начин да гласува кредит на доверие на даден терапевт. Дали ще е с хипноза, дали ще е с някакъв друг метод, така или иначе всеки може да каже, че се подлага на риск. За мен най-големият риск за пациенти и хора с състояние на паническо разстройство и панически атаки е да останат там, където са. Да остане такъв живота им, с тези стресогенни елементи, с тези сдразнители, с тези тирани, защото те започват да излизат. Питате как помага хипнозата? На първо място се пренареждат приоритетите в живота. Много често човек е социално деформиран и си мисли, че примерно най-важното нещо е кариерата му. Имало е хора само с напускане на дадена корпоративна структура и с подаване на оставката, паническото разстройство приключва. Така че ключовата дума за терапия на паническо разстройство е промяна, независимо какъв е метода. Дали е хипноза, дали е интензивно дишане, дали е вербална терапия. Човек, ако не направи промяна, няма големи изгледи трайно да се повлияе състоянието. Защото то е бунт срещу живота, който живее. Страха ли е най-голямата спирачка обикновено към промяната? Абсолютно да. Човек изключително изпада в ужас от промяна. Имало е хора, които са се вкопчили в някаква връзка, само за да не останат сами, или са се вкопчили в някаква заплата, само от страх да не останат гладни, бедни. А всъщност това е било правилното решение. Въпросът, който трябва да се зададем, не е просто терапевтичен, той е екзистенциален. Човек създаден ли е да бъде роб на средата си или е създаден да изпитва усещане за свобода? Така че паническите атаки са знак за промяна и път, който ни води към по-голяма свобода в живота ни. Всъщност това, което правите вие, е да помогнете на човек да преодолее този страх, да види, че има и друга реалност там някъде, която може всъщност да е много по-добра от тази, в която се намира. Това, което правим, защото питахте в хипноза какво правим, е човек да избере една по-различна реалност, една по-различна алтернативна житейска стратегия и да пренареди целите си.
Много често по-простички неща, без свръхамбициозни цели, се оказват много по-истински и по-близки до душата ни, защото много обичам тази мисъл на Кришна Мурти. Амбицията е скрита форма на страх. Как е безпогрешно да кажем, че може да се разпознае причината за паническата атака? Можем да си мислим, че нещо е нейната причина. Единственият начин е да прибегнем до специалист или това би могло да бъде някаква поредица от обстоятелства, например? Има хора, при които някак минава от само себе си. Има такива пациенти. Те интуитивно, даже аз не обичам думата пациент в случая. Наистина паническото разстройство много добре трябва да разберат зрителите. Не е диагноза, те не са психично болни. В много учебници, много психиатри твърдят, че това е заболяване. То е състояние. Все едно да кажем, че главоболието или температурата са болест. Това е симптом. Не е заболяване. Те правят интуитивни промени и някак си интуитивно успяват да сменят дразнителя, да променят средата си, да променят себе си, тогава атаката изчезва. Други хора, още в началото, когато започнах работата си като психотерапевт, имаше хора, които вече го имаха това състояние 5-10 години. Не можеха да излизат от вкъщи, не можеха да стигнат до офиса ми без придружител. Ако се случиха в задръстване, изпадаха в жестока атака и искаха да излизат от колата си. Това и до ден днешен се случва с мои пациенти, които посещават центъра ни. И този тип хора, при които по-скоро е продължил дълго във времето и е станало хронично състояние, те търсят повече. Каква е причината повече жени да страдат от това състояние? Доколко причините са външни и доколко са вътрешни всъщност? Да е така? Аз ви казах и в предварителния ни разговор, според мен те са по-компромисни, по-потиснати и е верно, че са и по-емоционални. Тоест тяхната вегетативна нервна система, която всъщност предизвиква на физическо ниво паническите атаки, някак си е по-лабилна. По-голямата чувствителност, предполагам, и това наистина, че жената все още въпреки еманципацията, тази дума не я харесвам в класическия вариант, защото еманципация означава свобода като цяло, все още е доста потиснато в нейната социална роля. Казахте преди малко физическото, а влиянието, което паникатаките имат и честите паникатаки имат върху физиологията ни, защото знаем, че психиката е... Трайно нямат влияние върху физиологията. Това влияние, което описахме тези симптоми, рязко покачване на адреналин, норадреналин, кортизол, които се дигат и усещаш, може би, че си скочил с бънджи. Това усещането, само че не си скочил и не знаеш каква е причината. Ако скачаш с бънджи веднъж Да. Тук се повтаря непрекъснато това състояние. Няма трайни последици върху здравето на човека, ако това е въпросът. Да. Няма да поудеете, няма да умрете от това, но може тотално да се прецака качеството ви на живот. Как става това? Човек спира да излиза навън, спира да комуникира с хора. Най-характерното за тежките състояния, аз видали двама души в кабинета ми, които да чакат в чакалнята на кабинета в предверието. Това означава за мен със сигурност, че човек е с паническо разстройство, има придружител, който е вързан към него. Те чувстват, че са напълно безпомощни, ако останат насаме и знаят даже по пътя какви болници има, къде може да отседнат, кой може да ги закара до най-близкото болнично звено. Има ли някаква тенденция лудост на времето? С оглед тая енергия, която кипи ежедневно от офисите, от кръстовищата, от... Абсолютно, да. За мен е времето, съвременната динамика на живот и съвременното състояние на обществото са причина за не бих казал девиация, но за тези тежки състояния на психиката, защото ние друг път може да говорим за депресия и за фобии. Не е само паническо разстройство. Светът е напълно побъркан. Вие сте новинарска телевизия, гледате новини денонощно. Вижте новините, вижте какво се случва. И по какъв начин с психиката ни може да реагира на това. Едва ли с приятно релаксирано отпуснато състояние и тиха радост. Стресът започва от мига на ставането ни вкъщи. Ние трябва да бързаме
нещо да правим по час. Трябва да не закъснеем за работа. Там ще ни овлунат. В асансьора срещаме някой, който псува по телефона на глас. Качваме се в колата, непрекъснато ни засичат клаксони и вече стигайки до работата, ние сме вече наполовина амортизирани. Там ни чака обикновено един прекрасен интригантски колектив и един прекрасен шеф. Връщаме се като скапани в къщи, ядеме, лягаме и това се повтаря до безкрай. И противоотровата каква е на този ужасен цикъл, който току-що описахте, който това, всички което добре винаги познаваме? проповядва инсайтинг, защото инсайтинг не е просто психотерапевтична практика, тя е път за личностно развитие, свобода. Аз не вярвам в щастието, в свободата на човека. Грижата, по-общо казано, сякаш грижата и за психично здраве. Грижата за себе си, нека себе бъдем малко егоисти и поставим себе си на първо място. Благодаря ви. Моля, Благодаря. мерси.